Здравейте от галерия Арт Маркони. Нашия маратон продължава. Ние се включихме в нощта на галериите и музеите за първи път и така с доста амбициозна програма. С нощи представихме Маргарита Войнова, един прекрасен живописец, но изненадата беше за голяма част от публиката, че тя беше представена и като един великолепен разказвач. Тази вечер имаме една специална вечер и комплимент към ценителите и колекционерите, нощна колекционера, която ще бъде за специална публика, но ви каним в 8:30, ако още имате сили от обикаляне на галерии и събития, заповядайте да се разтоварите и за малко настроение с Митко Динев, един много свеж, един много приятен бард, сатирик, поет, писател, който между другото ще представи последната си книга, която се казва "Няма нищо лошо, понякога да се прави и нещо добро". От мен, Попътен вятър, успех на начинанието и до нови срещи!